Здравейте на всички, аз съм Златина Симеонова и в днешното видео ще ви разкажа малко повече за един от нашите апарати. Това зад мен е апарата за 7D лифтинг на лице, а именно познатата на повечето от вас система HIFU за стягане и подмладяване на кожата. Системите HIFU работят за видимо и осезаемо подмладяване на кожата и стягане най-вече на дълбоките слоеве, където се намират и мускулите. Именно с този апарат успяваме да извършим един доста силен лифтинг на лице, като резултатите са видими още 1-2 седмици след самата процедура. Самата процедура действа на трите слоя на кожата и наистина се извършва в 3 етапа. 3 етапа, които се извършват с помощта на тези апликатори, на повърхността на които се слагат различни касети. Тези касети проникват на различна дълбочина и протокола за работа с всеки клиент е индивидуален спрямо целта, която имаме. Като най-осезаеми резултати дава именно за стягане на кожата и повдигане в долната част на лицето. Всички вие знаете, че повечето процеси, които започват с отпускане на кожата, започват главно в тази област, като постепенно кожата започва да се смъква, получават се увисвания в долната част на лицето, а с времето те преминават и към тази област, където се образува двойна бърдичка. Също така много видими са тези процеси и в зоната на шията. Това е една зона, която също много притеснява дамите. Именно с апарата за 7D лифтинг успяваме да осъществим това видимо повдигане на кожата, един значителен резултат, който се отразява най-вече върху мускулната апоневроза. Достига апарата до мускулната апоневроза, успяваме да синтезираме нов колаген, нови клетки, които видимо подмладяват кожата и на повърхностно ниво, не само на дълбоко, така че тя придобива един доста по-сияен блясък и външен вид. Хубавото на тази процедура е, че наистина нямаме абсолютно никакво възстановяване. Самата процедура протича много бързо, а усещането за клиента е на лека вибрация, придружена с леко пощипване. Доста интересно е като усещане, със сигурност не е болезнено, но не е най-приятната процедура. Като резултатите след процедурата е, че кожата е леко зачервена 30-40 минути след самата терапия, но на следващия ден тя е напълно спокойна, без да имаме абсолютно никакво зачервяване, белене или възстановяване. Това е прави напълно подходяща тя да бъде извършвана целогодишно, но повечето клиенти извършват своите процедури именно през зимния сезон, когато можем да извършим една много хубава програма, в която можем да съчетаем различни видове терапии, така че тя да бъде и максимално ефективна за тях. През месец ноември и декември процедурата HIFU ще бъде на специална промоционална цена, а тези от вас, които имат именно проблем с увисвания в долната част на лицето, това е една страхотна процедура, която наистина горещо ви препоръчвам да тествате. Аз се признавам, че преди една година, когато започнахме работа с този апарат, аз нямах кой знае какви очаквания към него, но още на първия месец с първите клиенти резултатите дойдоха сами. Просто няма да забравя момента, в който клиентите идваха сами със своите телефони и ни показваха резултатите, бяха силно впечатлени и в голям възторг просто искаха да повторят процедурата, защото резултатите наистина бяха великолепни. Те ни показваха тяхни снимки с тяхни лични резултати за стегнатата им кожа, за добрия им външен вид и просто продължиха да се извършва тази процедура целогодишно. Така че наистина ви я препоръчвам за тези от вас, които не са използвали все още и не са тествали лифтинг на лице. Тя е напълно подходяща, особено след възрастта 35 години, когато започват тези процеси на отслабване на колагена и започват процеси на стареене доста засилено да ни притесняват. За да можем да ги предотвратим, се извършват именно такъв тип стягащи терапии за лице, да може всъщност да не се задълбочава и проблема в дълбочина.